Чай се стои там. Стоя. Това даже не се пуска той на пета, брат. Ай сапвай. Сапвам. Дай почнем. Човек, то сма такова без да прия съм такова то. Чай, аз ще изблокна, чай се. Айде да я почнем. Ай, почвайте. Чай сапнах пак. Видях, дай се той блинт. Добре. Дай блинт, да блинт. Блиндвам чай малко, той не е така. Тънат съм, чай малко. Майка му да еба. Фер съм аз. Той те изяви мамка му, да и бъсната някъде. Къде сте ви, бе? То са втори път, че пускай. Сапвам, дай варяш, значи се надявам. Не съм се надявал. Се евокейтнах. Фари, бе, човек, кой играеш, мама да еба? То що оби сами, човек? Не,